утро. Какво е това, бе? Добро утро. Винаги съм искал да бъда рок-звезда. Ще пееш ли? Не, бе, майта бе. Дадаха ми микрофонче, защото трябва да стана бек-вокалистка на Меги, мамка му някоя сутрин. Да, там ли върват нещата? Да, за да видите как... Тя май ще пее днес Шинието Конър. Не съм много по Шиният, но нещо на Паша Христова мога да изкарам. С какво ни занимаваш тази сутрин? С блогърите. В светската част си говорим винаги за известните хора, за популярните хора, за тези, които с професията си, с лицата си са станали популярни. Но никога не сме си говорили за оная част от обществото, интернет, където съществуват също много големи звезди. Оказва се, че през последните години списанията, не само интернет списанията и тези, които са на хартия, се надпреварват да правят класации, ежегодни класации за най-популярните, най-известните личности в интернет. И днес съм избрал да си говорим за това. Интересно или не? Според мен е много интересно. Да ги видим. Така, ще започнем първо с чуждия пример, за да ви кажа. Това е един от най-интересните хора, най-известните хора. Казва се Перес Хилтън. Неговият сайт се посещава почти от 91% от хората, които са посетили неговия сайт, са се върнали отново. Тоест, с нещо ги е завладял. Така, неговото истинско име се казва Марио Лавандейра. Той създава, сайта му е pereshilton.com за светски клюки. Често хората го обвиняват, че много злоупотребява с информацията, че е доста злобен. Наричат го дори злобната кралица в интернет. Прилича на човек, който злоупотребява. Да, прилича. Много неща. С много. Между другото, този човек преди известно време беше вкарал в своя сайт и една българска звезда, Азис. И Азис беше на второ място сред най-интересните хора в неговия сайт. Като класация, хората гласуват кой за какво и така. Ние още не сме вътре, но... Какво тук значи? Аз знам много лесно как мога да влеза в... Естествено, не. в сайта. Така, той има... Заднешком. Да, ще ви дам един много такъв показателен пример, че злоупотребява. През 2007 година, когато Фидел Кастро се разболя, знаете, той беше един от хората, които пусна, че е починал. Неговите информации никога не са верни или в по-голямата част не са верни. И сега тези, които четат сайта му, сигурно неговите фенове им идва да ме убият тази сутрин, но съжалявам. Това са констатации, които не са направени само от мен, от наши колеги. Да минем натам към следващите. Фейсбук. Човекът създал Фейсбук, Марк Зукерберг, е така човек, който спечели много пари от това нещо и направи много популярен своя сайт за запознанства. Сайтът е оценен за 15 милиарда долара. Той е така създаден през февруари 2004 и по-малко от 4 години той има 58 милиона потребители. А това момче как го е направил? Всъщност той с какъв е компютър? Да, с ум и разум. Според мен това е и с... Сега има една основна разлика между българските и световните блогъри, поне до този момент. Световните блогъри имат по-голяма възможност да изкарат много пари от това. И пример за това е това момче, което е на 20 и колко години и ако продаде тази компания, той към днешна дата ще има 15 милиарда. Той още не я е продал, така? Не я е, но ако я продаде, той и в момента е, както се казва, милиардер. Един човек успял. Сега, какво се случва в България? В България също върват такива класации, също има подобни хора. Това е Александър Кръстев. Въпреки това, някои от блогърите са се, като това момче, той се взел с много интересна задача. Неговата цел е да популяризира четенето на книги. Тоест да върне хората, които наистина... Към книгите? Да, към книгите. Това е неговия сайт. Това е първият така български сайт, който обединява четящите хора. Предполагам, че нямаме снимка на сайта. Да. Ами... Гледай ти!
И какво друго? Така, следващия... Александър, кой беше той? Александър Кръстев. Да. Следващия Огнян Младенов в класацията. Дано да се появи Той тази какъв е? сутрин. Така, той е през 2008 година това момче получава Кой е от всичките приза момчета? за най-добър. Средния. Да. Не, до него. Ага, до него. Да. Получава приза за най-добър личен сайт. Тоест, имаме победител в тази категория. Най-добър личен сайт. Значи, той се занимава с това какво е състоянието на родните търсачки. И е специализиран... Според мен от трите снимки се оказва, че човека с червената риза е нашия човек. Добре. Сега, следващия е Петър Стойков. Така, има дълга кариера в областта на блоговете. Ако може да го дадем, ако не може, живи здрави. Какво прави Петър Стойков? Така, той започва, създава сайтове, в които коментира всичко. Тоест, неговите сайтове са познати с това, че можеш да напишеш всякакви коментари, включително към неговите теми. Той изписва теми от VIP Brother, през Big Brother, през Бойко Борисов, през всички актуални неща, които се случват в държавата. Той създава собствени теми, върху които хората се обединяват и това страшно много ги запалва в интернет. Така, следващия много интересен човек, който съм избрал, е едно момиче, която разтапя мъжките сърца в интернет със своята любовна поезия. Гери, голите думи. Гери, голите думи. Ти си я канил, нали? Да. Освен всичко друго, тя е рецитирала. Да, като към голите думи тя прибавя малко еротика. Даже и сайта и видяхме. Да, има и сайт. Сега. Винаги мога да те изненадам. Виж, присъстваш. Гери в часът на Милен Цветков. Да. Просто и тебе те показахме, вече мога да си хода удовлетворен. Не, дай да видя още. И имаме още един, между другото, последният човек, Галин Калчев, Релефа. Не. Релефа. Не искаш Релефа. Не, питам това. Ето го Релефа. Упорит младеж, който се опитва да покаже колко е физическата му сила. Релефа винаги е казал, че живее в един жалък свят, в който обаче мускулите успяват. То е просто ерата Рамбо или българския Хан Крум, снайперистът Мускул, фадромата Бок и така нататък. Има и подобни блогъри, които страшно много запалват хората в интернет и нямаше как да го пропуснем, защото той е интересен. Между другото, негови клипчета са качени в YouTube. Над 20, над 100 клипчета има качени в българските сайтове. Ти кога ще си направиш един... Какво точно? Как точно да откачам пред камерата нощем, преди да дойда сутринта тук? Как да откачиш? Предложете ми нещо, как точно мога да откачам. Няма проблем, ще си направя нещо. Според мен не можеш. Мога? Много. Способен си. Да. В петък 12 Маргарити. Да. Сайта на Мондиото. Сайта на Мондиото и Маргаритите. Да. Добре, то машината си заслужава да го поканим. Заслужава си, между другото. Да го видим на живо. Да покаже. Той готви, чисти, пере. Анчето показва, че правил така. Машината. Ръжи. Мога ли вече? Свободен ли съм? Стой си спокойно. Аз ще ти помагам, Мацко, не се притеснявай.